Кратката почивка. Надявам се сте презаредили с енергия. Време да посрещнем нашият трети лектор, като него мога да го представя само с едно изречение. Една снимка е повече от 1000 думи. Но това би било прекалено скромно за него. Той е фотограф-изследовател, работи в граничните области между изкуство, общество и технология. Автор на проекти и произведения за водещи български и чужди компании. Негови работи са закупени в колекциите на галерии, дипломати и ценители на изкуството в България, Европейския съюз, САЩ и други страни. Ръководител в създаването на рекламни дизайни и стратегии. Лектор на високи форуми и висши учебни заведения. Има множество собствени изследвания, анализи и публикации на тема камери, оптика и двумерни пластични среди. С богат опит в областта на социалните комуникации и медиация. Създател на най-големият онлайн портал в областта на екстремалното. Моля вашите силни аплодисменти за Венцислав Петров. Добър ден. Чуваме ли се? Всички чувате ли ме? Добре. Ако не ме чувате, мога и без микрофон. Първо да благодаря на Павката. Това е идеалното време за лекция след кафе паузата. Сега, колеги, аз днес ще говоря по-малко за фотография и повече за образната култура като такава. Имайте предвид, тотално наивно ще от моя страна, ако успея да вкарам който идея в по-сериозен курс за образна култура за 1 час, но това, което ще се опитам да направя, се позиционира на моето вярване, че не са толкова важни знанията, колкото въпросите, които си задават. А ако вие си задавате правилните въпроси, рано или късно вие ще стигнете до правилните отговори. Това от една страна. От друга страна, имайте предвид, че може би малко в противовес на съвременния маркетинг, който така малко аз го наричам овчи маркетинг, третира потребителя с неговите моментни нагласи, използването и така нататък. Аз вярвам в това, че хората трябва много повече да размишляват върху бъдещето си, върху това как да конструират света си по по-устойчив начин и как да се стремат не да следват конкретните си моментни желания, а да осмислят съществуването си в по-дълъг аспект. Сега, аз съм събрал много кратка лекцийка от 125 слайда. Сигурен съм, че няма да имам много време да ви отговарям сега, но обещавам тържествено, че всеки от вас, който ме попита после, ще мога да му отвърна, стига да съм в състояние, разбира се, на това, което е попитал и ще го направя. Така че запомнете си въпросите и продължаваме. Сега, започвам 30 000 години назад. Защо от тогава? Голяма грешка в нашето време е, че всяко поколение си мисли, че той е измислило, че така е първото на света. Специално, когато говорим за образна култура, това въобще не е така. Откакто има мисъл и откакто има някакви общества, от тогава има и образна култура в един или друг аспект. Това са едни рисунки от пещерите Ласко Алтимира. Много дълго време, след като са открити, никой не е вярвал, че са на 20-30 хиляди години, а те са на толкова. Представете си мислено, че ви пренесат там да си поговорите с онея хора. Уверявам ви, че нито един от вас няма да може да си каже нищо с тях. Нямаме никаква база. Единственото, което може да направите е да си рисувате нещо. Нали? Образите са единственият универсален език. Освен това, те са винаги и тясно свързани с всяка една култура, с всеки един социум и с всички социални отношения, които можете да си представите. Места се едни 15 хиляди години напред. Ще кажете, защо почне така да ги прехвърляш? Не защото бързам, защото нямам какво да ви покажа.
Онези изображения са от пещерите, те се запазили там поради специфичните условия. Хората, свършил е ледниковия период и хората са излязли навън. Когато са излязли навън, не са имали вече, тогава не са имали достатъчно добри технологии, за да направят произведения на изкуствата, които да останат до нас. Не са останали, сигурен съм, че са ги правили, би ми било много любопитно да ги видя. Първите наченки, първите интересни неща, които мога да покажа, те са от времето 5-6 хиляди години преди Христа. Варненски халколитен некропол, обръщам ви внимание, всички сте го виждали, всички сте чували за него, между другото най-старото злато обработено в света, кой каквото ще да ви разправя, да знаете, че е така. Аз ви обръщам внимание върху този предмет. Защо? Защото този предмет дава прекрасна илюстрация какво значи образ, свързан с властта. Това е образът на властта. С него не се чукат орехи, не се чупат лешници, няма никакво практическо приложение, освен да демонстрира властта на неговия притежател. Според Института по антропология така е изглеждал той. Имайте предвид това пишно погребение и въобще така както изглеждат тези неща, имайте предвид, че това е погребение на ръководител от среден ранг, нещо като кмета на Стара Загора днес. Защото това е Варна, ама нали знаете, че Черно море тогава е било 3 км навътре. И там са били големите и скъпи, мощни градове и така нататък, в провинцията, т.е. Варна днес, е това. Така. Още 3000 години изкачам, не мога да не отбележа древна Месопотамия, много важен период, започва нещо много важно. Сега, всяка от културите, през които ще претичам, е допринесла с нещо във връзка с това, което е темата на конференцията днес. Конкретно, показвам ви едни печати. Това са печати. Вляво виждате печата, вдясно виждате това, което той отпечатва. Глини или там най-вече глина, която се слага въженце и се минава печата отгоре. Така се пазели вина, стоки и каквото се сетите там друго. И всички те са били различни. Тоест за първи път търговците усещат силата на изкуството и почват да го използват на образа. Всеки искал да има уникален печат, инкрустиран от полускъпоценни камъни, за да може с него да си отбелязва там това, което прави. Египет. Това е една цивилизация, която е просъществувала много хиляди години. И важното, с което тя е допринесла, са няколко неща. Първо, изключителната информативност на образите, които са създавани там. Информативност, която е запазена, непроменена много хиляди години. И аз си представете сега в нашия динамичен живот, някой да направи нещо, което да просъществува 5000 години и да не се промени. Да, бе. Нали, смисъл, сещате се, че това е абсолютно невъзможно. Това те са успели да го направят. Освен това, голяма част от техните произведения, това, което ние сега намираме, не са предназначени въобще за гледане от човешки очи. Те са били предназначени за обслужване на полубожеството фараона и нуждите му в отвъдния свят. Но това, което аз обръщам внимание, което ни е много важно за лекцията днес, това са, виждате вдясно, едни фигурки. Ама много неглиже изглеждат, нали? С тези фигурки, те са стотици хиляди, ги има в почти всички музеи по света. Те не се гордеят много музеите с тях, защото, нали, виждате, това са фигурки правени за разни хора, които са били много далече в социалната иерархия от там висшите касти, но и те са искали по нещо да приличат на тях. Фигурките са халтура. Тоест халтурата я имаме още от времето на Древния Египет и може да я видите. Какво не е халтура? Виждате ли разликата? Халтура, не халтура. Ето ви още един пример халтура и нещо правено за нуждите на фараона. Стига с Египет, нали, в въпросите се уточнихме. Китай. Китай е една уникална култура. Китай е единствената супер свръхдържава, която има и днес, която при това е запазила почти непроменена до голяма степен своята културна идентичност. Имайте преди това, което се случва в света днес, то не е просто събитие от блъскащи се стада овчици нагоре-надолу. Не, това са едни процеси, които се развиват
в хилядолетията и за които има много основополагащи се причини, една от които много сериозна, според мен е най-сериозната, това е културата на тези нации и културните им особености. Всъщност, понеже в момента всички знаете къде се намира Китай като икономика и че вече е най-голямата икономика в света, искам да ви кажа, че само 100 години Китай не е бил най-голямата икономика в света от всички познати за нас времена. Нали разбирате? Съвсем случайно отново е там, където е бил. Не е случайно. Но все едно, връщам се на образната част. Естествено, обслужвани са управляващите касти, естествено, това, което се е създавало е било изключително мащабно, по-китайски. Представете си там няколко хиляди войника, всеки един от които различен, 500 и не знам си колко коня и така нататък и така нататък. Нови медии, порцелана, образите. Но аз искам да ви обърна внимание върху нещо много важно за това, което говоря днес. За първи път виждаме произведения на изобразителното изкуство, които не са създавани, това са едни пейзажи, които не са създавани от натура. По принцип е прието, знаете добре, художниците отиват. Колега, нали не ви затруднява много, че се разхождам така? Които са създавани, отива някой, слага си 3 ножника, почва да рисува и така. Не. Китайският метод е различен. Запомнете го. Отива този, който ще рисува, разхожда се в планината, пие чай, посещава манастири, моли се и след 10 години смята, че познава планината достатъчно добре, за да се върне в равнината и да нарисува пейзажа. Какво ще кажете за този подход? В противоречие с това, което ние сме свикнали, но да знаете, че сериозните стратегии се изграждат с време и с много култура. Продължавам, защото нямаме време. Древна Гърция. Древна Гърция ни е много важна, защото тя е в основата на това, което ние наричаме западната цивилизация, от която ние се причисляваме с вас към нея. И да не се причисляваме, там сме. Нейното начало, виждате много сериозните заимки от изтока, виждате много сериозните влияния на Египет. Новото обаче, човек. За първи път гръцката цивилизация поставя човека в центъра на всичко. Ама човека не е Бога, а самия конкретен човек, някой там. Разбира се, това става покрай Олимпийските игри и този пиедестал, на който е поставен човека, седи там до ден днешен. Това оказва много сериозно влияние, по-късно ще се върна на темата. Сега преминавам към Древен Рим, само една сентенция, както един философ беше казал, и жестокият поробител беше поробен от тези, които пороби. Има се предвид влиянието на гръцката култура, която тотално завладява Рим. Рим завладява Гърция, а в последствие Гърция го завладява културно. Това много пъти се е случило. Случва се и сега и ще се случва за бъдеще, особено ако хората не разбират дълготрайните влияния на културните наслагвания. Само да спомена, това е римска статуя, обаче тя е копие на гръцка и това е било масова практика. Римските знатни сенатори си поръчвали копия на гръцки статуи, защото се е считало за изключителна проява на добър вкус. Типично римските влияния се появяват на по-късен етап. Виждате тези бюстове, виждате отликите и характерните особености. Искат да покажат хиперболизирано колко тези хора са мислили и работили за империята, как виждате сбърченото им чело, колко работа и така нататък. Това е един нов стил, но аз ви отбелязвам и нещо, което за мен е много важно – фаюмските портрети. Фаюмските портрети, това са едни надгробни портрети, изпълнени с восък върху дъска, съвсем случайно се откриват и това, което е интересното е, че те са в римския период, а спокойно могат да се класифицират като техника, технология, влияние и образ. Ренесанса и то така среден, късен даже ренесанс. Много интересно нещо. Имайте го в предвид понякога, дори в много устойчиви периоди на развитие на изкуството се появяват такива скокове, които като че идват от нищото. Ислямско изкуство. Ислямско изкуство, това е термин, който са си го измисли изкуствоведите. Няма такова по принцип.
По-скоро това е една класификация на изкуството, създавано в страни и народи, които изповядат исляма. Първо един мит да разруша, че никога не се изобразявали хора, защото няма такова нещо. Ето, както виждате, това е пророка Мохамед, там разговори и така нататък. Не е вярно, не се изобразяват, не им се обръща внимание. А не им се обръща внимание, защото не е важно. Ислямското изкуство е обърнато към отвъдното. То никога не е било обърнато към нашия свят. Хората нямат никакво значение там. Характерно за него арабеските. Защо? Влиянието на математиката, фрактали, нали всички знаете какво е фрактал? Арабеската е едно архитектурно и въобще изобразително действие инспирирано от фракталите. Когато говорим за изцяло обърнатост към отвъдното, ето ви Втория Рим, т.е. Византия и мозайките. Когато имате време, сравнете византийските мозайки с римските мозайки. И ще видите как един и същи метод, една и съща технология, колко различно въздействие правят. Защото едната обърната към пира, към еди кой си, който убил някакво животно и се радва на живота, а другата обърната изцяло единствено към отвъдното. Говоря за това зад мен. Средновековие. Бързо ли ви е? Добре. Средновековие. Тук се случва нещо много важно за нас. Цялото средновековие използва изкуството. Изкуството вече става неделима част от икономическите отношения в обществото. То е, така да се каже, за първи път не обслужва само управляващата каста, а изкуството става неделим елемент от търговската част. Всички сте виждали големите катедрали. Предполагам, че повечето от вас знаят, че една катедрала се строи стотици години. Тя е неимоверно сложно и като проект и най-вече като финансиране. Но защо са се състезавали в строежа? Защото по-голямата катедрала, повечето паметници от днешна гледна точка, означават повече доверие към този град, повече бизнес. Никой не е имал доверие на град, който не е имал голяма катедрала. Затова знаете, в Западна Европа се е строило, масово се е строило и то изключително мащабни неща. Дори в много трудни времена, знаете, за чумните години и така нататък. И въобще не е свързано само, ние ще построим да ни пази. Не, ако я няма, просто нямаме бизнес. Разбирате ли? Ето ви пряка връзка изкуство и строежите Вкарват се нови медии, стъклопис, появяват се гоблени, появяват се църковна утвар и така нататък. Преминавам към Ренесанса в Италия. Ренесанса в Италия, това е визуалната основа на съвременното изкуство до фотографията. И аз набързо в момента ще ви дам представа какво и кой и кога е развил като метод за въздействие. Един Боттичели. Какво е характерно? Изключителен език на тялото. Нали? Всички сме съгласни, че езика на тялото е страхотен, образите са добре изведени, т.е. виждаме емоциите. Боттичели е гений, естествено. Много въздействащо, но обърнете внимание, аз ще говоря за друго в момента. Обърнете внимание, че всички фигури ви изглеждат като някак изрязани. Едни страхотни фигури сте ги изрязали и сте ги лепнали върху фона. Нали? Ако се загледате. Само не искам някой да ме разбере погрешно. Всички тези автори, които цитирам, те са гении. Само, че те са стъпвали стъпка по стъпка, докато стигнат онова, което са търсили. Защото веднъж някой, вие какво искате да кажете сега, че Боттичели... Не, искам да кажа, че Боттичели е гений, на чието ramена са стъпили други гении, които са продължили, на чието ramена са стъпили други. Правете и вие така. 20-30 хиляди години история на изкуството е за това да се учиме. Много често мои студенти ме питат, откъде да почнем с фотографията? Нали? Очакват нещо там, нещо с... Разходки по музеите, хора. Разхождайте се, гледайте. Когато почнете да разбирате и да четете образите, тогава има смисъл да се занимавате с фотографии, иначе за какво? Смисъл. Представете си, ето вижте колко камери има около нас. Охранителни камери в София, мисля, че има вече 100 хиляди. Те правят фотография всеки ден. Но това не е изкуство, нали? Така. Следващия. Леонардо.
Виждате, тук вече има напредък на визуалната технология. Не са толкова апликирани фигурите. Не, имаме даже трипланова заден план. Имаме нещо съвсем различно, но отново фигурата, ако се загледате по-отдалече, отново фигурата прилича на порцеланова статуя, която е боядисана и е сложена пред един фон. Нямаме тази, неделимост на изображението от средата, в която е поставено. Между другото, Леонардо много е мислил и разсъждавал по този въпрос. Той затова изобретява сфуматото. Точно от тази гледна точка, защото е чувствал, че нещо му липсва. Един Санти, трите грации, тук вече имаме много сериозен напредък. Но отново нямаме интегралност с фона. И ето ви пак негова работа. Виждате вече изключително сложна трипланова композиция. Това са разходката на философите. Виждате преден план, втори план, трети план, централна фигура. Всичко е перфектно. С изключение на това, че фигурите стоят затворени. Не са някак част от общото пространство. Всяка сама за себе си е перфектно, но не е част от общото пространство. И започва да се появява нещо. Някой напипва. Какво ви прави впечатление тук? Усещането за действие. Усещането, че сте там. Усещането, че виждате нещо, което се случва. А я сега обърнете внимание. Ето ви тук е тази част на картина. Тя е абсолютно схематична. Тинторето даже не е обърнал някакво, кой знае какво внимание. Просто е нахвърлял. Виждате ли облаците какви са? Всеки може да ги нарисува тези облаци за 2 минути. Защо? Защото това не е важно. Важно е метода, който е намерил, е метода различната гледна точка и различния начин за поставяне на зрителя в действието. Ще се върна по-късно на темата. Още допълнително илюстрирам защо е толкова важна гледната точка. Тайната вечеря, негова, и Тайната вечеря на Да Винчи. Виждате ли каква разлика има в усещането за присъствие там? Това исках да кажа. И за да завърша с Ренесанса, един абсолютен гений Микеланджело, вижте негова рисунка. Страхотна. Негов стенопис, извинявам се. Страхотна, невероятна, всичко е окей. Имайте преди, той е изключителен познавач на човешката анатомия. Обаче липсва нещо. Няма го въздействието на интегралния образ. И за да видите какво значение има образния метод и медията, с която се работи, Пиета, същия автор. Тук не можете да намерите недостатък. Ако намерите, обадете ми се да го знам. Перфектност до най-малкия детайл. Изключителна перфектност. Значи, какво? Имаме автор, който знае какво иска, но нещо липсва, за да го постигне. И се пренасяме след италиански ренесанс, късен северен, аз го наричам северен ренесанс. Знаете, мести се, изкуството обича да се мести. Центъра му на тежест. Премества се там нагоре на север, Холандия, Ван Ейк. Знаете ли с какво е известен Ван Ейк? С това, че е производител на очила. Добър познавач на оптика и добър химик. Всъщност има и съсед химик, с който са живели заедно. Така една манифактура са направили. Една негова картина. Прави ли ви впечатление? Първо да ви кажа как да разпознавате Ван Ейк. Когато видите лицата и мъжките и женските да приличат на Путин, това е Ван Ейк. Никога няма да сбъркате. Така, тук вече не може никой да каже, че нямаме абсолютна интегралност. Тотално присъствие. Имаме, картината е перфектна, всичко е идеално. Нямаме забележки. Обърнете внимание вдясно. Това и това. Това са две неща, които никой не може да нарисува, без да гледа през оптика. Знаете ли какъв е бил Ван Ейк? Един от първите фотографи, широкоформатен фотограф. Сега това, разбира се, предизвика потрес, там разни такива, една изкуствоведка се разходи по тавана и след това си замина с метлата, след като ме чу.
Няма значение. Въпрос е, между другото не го споделям само аз, даже има един филм на BBC, съветвам ви, който се интересува от тематиката, изгледайте го. Филма е едно много сериозно проучване на темата. Да, тези хора са използвали оптика. Това, което са рисували, те са виждали през оптиката и са го рисували детайлно и точно. Тоест, за първи път ние стигаме до идеята за напълно реалистично изображение. И то е получено. Защо ви посочих полулея? Ами защото всяко мърдане, нали знаете, когато метален елемент има отражение, как като се мръднете и те се местят. Аз си представете сега тези отражения, ако ги нарисувате грешно. Мозъка ви няма да ви каже, грешен полулей. Не, обаче ще усещате, че има нещо в тази картина, дет не е вярно. Имайте предвид, че голяма част от изображенията и картините, те създават усещания, които вие не можете да обясните, но създават усещания. Реалистичността е част от това усещане. Също и тази отдолу геометрична, виждате отзад, изпъкнало огледало и така нататък. Това не може никой да го нарисува. Няма такъв. Между другото, много художници казват, аз мога да го нарисувам. 3 баса са загубени до сега. Ако някой познава такъв художник да се обади, аз ще финансирам рисуването. И още един пример защо. Прави ли ви впечатление тук нещо? Абсолютно несъразмерни ръце. Несъразмерна фигура, малка, няма такива хора, нали смисъл. Виждате, те обувки са някъде 89-ти номер, нали смисъл. Защо? Защото онези оптики, с които са работили, са били много несъвършени и това е типичното префокусиране, което се получава и дори в днешен ден фотографите го знаеме. И още един пример. Тук нещо да ви прави впечатление. Тук има една маймунка, не знам дали добре се вижда. Танцуващите, този тук. Какво ви прави впечатление? Нищо. Не забелязвате, не? Може ли си дигнат ръцете всички от вас, които са левичари? Така. Я се огледайте. В залата колко левичари бяха? 2. Тук колко левичари има на картината? Всичките и маймунката. Автора на картината с коя ръка ви поздравява? Оптика без обръщане, нали се сещате? Това е. Това е ефекта от обръщането. Така, и атомната бомба. Фотографията беше открита. Това предизвиква една огромна дилема. Какво правиме сега? Значи, толкова хиляди години развитие на изкуството, за да стигнем до реалистичността и въздействието и изведнъж се появява някакъв си с един дървен скован там, с нещо си и той прави същото. Пиер Огюст Скот, виден представител на френския академизъм. Това е било върха на върховете да може да се нарисува така картина. Какво е това? Само кажете, ще ви снимам тази девойка, когато кажете и ще го направя по-добре от него. И това предизвиква една огромна дилема. Сега, фотографията изкуство ли е или не е изкуство? Ако е изкуство, как така изкуство ще правиш с една дървена кутия? Тогава, сега е пълно с камери около нас. Тоест всеки може да дигне и каже, аз творя изкуство. Това очевидно не е така. Добре, къде е границата? Кое е изкуство и кое не е изкуство? Точно това ще се опитам в момента да ви обясна. Само, че преди да започна, понеже по това време всички, които са занимавали с изкуство, са си го задавали този въпрос и са опитвали да намерят нещо различно, защото вече са схванали, че абсолютният натурализъм очевидно не е. Това вляво е едно 28 000 годишно изображение в една пещера, а това е Модилиани. Виждате ли разликата? Тоест почва да се търсят методи, понякога дори с връщане към супер първобитното. Просто всеки се опитвал да намери новия път, нещо да направи, различно, да изрази себе си, защото хората имат нужда да се изразяват, образно да се изразяват. Имайте преди, че това е образната култура е нещо различно от речевата култура. Примерно, нашата цивилизация редовно се лашка така между образ и логос. Примерно по времето на древните гърци тотално е залитнато към логоса. Тогава образа не е имал някакво особено значение. Знаете много добре за ораторските умения, качества, тяхното толериране в обществото. Между другото, знаете ли как може да обидите някой сериозно по времето на Платон? Като му кажете, че има голяма библиотека. Знаете ли що? Що ми има голяма библиотека, значи не помни.
Това е било обида. Така, един Моне, ето виждате съвсем друг път. Търси се съвсем друго нещо. Тотално скъсване с реализма. И сега искам да разсея една илюзия, когато си говорим за изкуството и вървиме по пътя какво е изкуство и какво не. Ей, колеги, да ми давате знак, като почна да закъснявам за нещо, защото аз се обличам. В ляво е Ансел Адамс, в дясно е Якоб Бекър. Един фотограф, много известен, и един художник, много известен, с неговите портрети. Ансел Адамс е казал нещо, което дълги години и все още продължава да бъде сентенция. Никой не вярва на живописта, всички вярват на фотографите. Аз обаче категорично не съм съгласен в това отношение с Ансел Адамс, много други неща съм съгласен, и ви давам един пример. Няма причина да вярвате нито на едното, нито на другото, няма причина да не вярвате нито на едното, нито на другото. Имате мозък, всеки път трябва да разсъждавате. Сляпата вяра в нещо довежда до, нали знаете, едни блеещи същества, дето търчат нагоре-надолу. Ето ви една снимка, която спечели Пулицър. Какво е внушението? За който не знае, разбира се, скандала, който се разви. Какво е внушението? Бедните емигранти бягат, тичат, а лошия полицай се е протегнал и сега да ги сграбчи, нали? Всъщност. Моля? Да ви кажа какво се е случило, защото имал и видеооператор и той взел, че го заснял. И след като автора спечели Пулицър и он пусна филмчето в YouTube. Знаете ли какво става? Този бие жена си и рита детето си. Тя го хваща, за да го предпази, тръгва да тича, а полицаите го гонят, за да отърват жена му. Нали? Ама тук изглежда различно. Така че ако някой ви каже, вярвайте 100% на фотографията, въобще не му се връзвайте. Защо да не вярваме на живописта? Давам ви един пример с Якоб Бекър. Бекър, между другото, баща му е бил пекар там. Всъщност е еврейн. Това е една алегория на неговия живот. Между другото, изключително много интересен човек, който приключил живота си на 30 години, като че ли тази картина си е рисувал за себе си. Мен всеки път много ме изключително въздействие. Тя е трипланова. Има преден план, отляво виждате един план, отдясно виждате друг план. Каква е трактовката? Между другото, това са негови записки. Аз да ви разказвам какво мисля, той е написал защо и какво е имал предвид, когато е рисувал. Тук майката изпраща сина си, той напуска юношеството и всички негови теготи, тежести, които е имал, нали, майката ги е носила. Знаете, майките носят всичко. Само, че тя го изпраща и слага един празен кош на гърба му. Тръгвайки си от дома, той почва да носи вече тежестите на живота. В двете фигури от лявата и от дясната страна, това са надеждата и търпението. Надеждата, между другото, котвата, винаги художници с котва са изобразявали надеждата. Надеждата е тази, която ни крепи през целия ни живот, а търпението ни позволява да носиме тежестите на живота. А тежестите на живота са и този кош, който вече, както виждате, е пълен с камъни, а камъните ги пуска отгоре времето. Времето редовно ни добавя по някой камък. И съответно, както виждате, мъка е движението на края и някак си така, той поне Якоб така го е чувствал, когато си тръгва, ето виждате там ангела взима коша и той изправя и си заминава там на едно друго по-хубаво място. Вие да виждате нещо невярно. Както виждате, една алегория, човек е изразил душата си, изразил това, което е смятал. Тоест, живописта може да и се вярва без никакъв проблем. Продължавам нататък. Винаги, когато говорим за двумерни среди, двумерните среди имат проблем. То дали е проблем или предимство, ще видиме. Когато един тримерен обект трябва да го пренесете в двумерна среда, винаги губите по нещо. Никога не може да се върнете обратно в 100% сигурно, че така е бил в тримерното пространство. Това са го усещали много автори, но за първи път
е започнала сериозна работа по въпроса, когато това вдясно е станцията Мир. Аз я помня, тук гледам повечето се девойки, няма да я помните, но станцията Мир за първи път се е разработвал скачваем модул и тогава са установили, че има някакъв проблем, когато човек гледа през камера и когато гледа в реалността, има голям проблем. В първия случай прави много повече грешки. И тъй като в космоса грешките струват много скъпо, няколко института са се заели с въпроса и са стигнали накратко до извода, който ви представих, на който му е интересно, а това е много важна тема, когато говорим въобще за изображения, да прочете академик Раушенбах. Продължавам нататък. Нашият мозък е наточен страхотно към това да ни гарантира оцеляване. Стотици хиляди години са оцелявали тези, чието мозък е успявал бързо и ефикасно да се справи с конкретни неща. Ние обаче, когато сме се позамогнали така, сме си направили един много по-различен свят, в който сега живееме. Впрочем, сега ще ви дам един пример. Колко са сложните тримерни фигури, които стоят пред вас? И за да не чакам да ми отговорите, ще ви кажа, че това съм само аз. Всичко друго е плод на човешката ръка, т.е. плод на един функционален дизайн, прави линейки, не се намираме в пещера, която е много сложничка, защото така се е формирала милиони години и има какви ли не извивчици и така нататък. Това, между другото, довежда до сериозни последици. Колкото и да си мислиме ние, че днес сме изключително по-образовани, имайте преди, че в много отношения, конкретно за образна култура, в някои отношения на образната култура ние сме много зле. Защото ако живеехме в средновековието, всеки от вас щеше да може да разпознае неговите 20 кози от стадото от 1000 кози, което се прибира от паша. Всяка коза е различна. Аз се опитайте, повечето хора сега не могат да разпознаят коза от овца. Що слагаме на мерцедесите номера, за да си ги познаваме, защото са еднакви. И те са функционален дизайн. Много упростен. Всеки мерцедес, грубо казвам мерцедес, няма значение, е милиони пъти по-простичък като форма от една коза. Така. Исках да ви кажа, че нашият мозък е наточен към уния сложни неща, които обаче ние сега не се срещаме с тях. Срещаме се с съвсем други предизвикателства. И понякога той не успява да се справя с това и се заблуждава по най-елементарен начин, като примерно, че вие всичките мислите, че това е по-светло от това. Ами не. Ви дам пипетката с фотошопа, ще видите, че са абсолютно еднаква светлост. Няма разлика. И още един пример. Ако това нещо ви го сложа сега тук, раздам стрелички и ви кажа да целите зомбака и девойката вдясно, около 40% по-добра успеваемост ще имате за зомбите. Що? Ами защото сме израснали стотици хиляди години без фотографии и ние отъждествяваме фотографията с хора. Разбирате ли? Там някъде отвътре ваши това е човек. Какво хубаво момиче. А то зомбак гаден е, сега ще го целна. И сте много по-успешни. Затова методи, които да използвате, когато четете изображение или когато, примерно, поръчвате на еди кой си да ви създава новата реклама. Ето ви няколко метода, които да имате предвид. Извлекал съм най-важното от моя опит с фотографията. Винаги нашия мозък първото, което се опитва, никога не чете така, което и да е изображение. Нашия мозък първото, което се опитва да направи, да измъкне най-важното. Най-важното, нали знаете какво е? Нещо застрашава ли ни? Какво може да ни застрашава? Човек, змия, животно, очи, нещо страшно. Така че, независимо, че те са снимани там зад нещо си, първото, което видяхте е тия хора. Задължително. Смислови центрове. Сега всичките в момента търсите човечета, вече ги намерихте, ама те не са никакви човечета. Аз просто съм направил нещо, което въобще няма хора в него, но въпреки това почва да ви се привиждат. Нали? Даже се сещате къде са. Дори да няма никакви човечета, там където имаме пресичане на линии, е първото място, където се насочва вашето внимание. И сега всичките гледате едно и също дърво. Защо от всичките дървета си избрахте него? По същата причина. Още едно важно
усещане къде ще си насочите погледа. Разлика в структури на повърхности. Винаги. Ако щете килим върху еди какво си върху стената, задължително там ще ви се насочи вниманието първо. Следващия важен ефект, ефекта на тунела. Когато имаме някакъв тунел, включително рамка на картина, тя е вид тунел, вниманието се насочва централно и започва да се анализира какво се случва в този тунел. Ето ви една фотография, използвайки ефекта на тунела. Представете си сега, ако ги нямаше съседните сгради, там Министерството на образованието и отзад черата ни и отляво другата сграда. Нали? Няма да е също. Ефекта на тунела в интериорна фотография. Директно може да ви обрисувам кой от вас какво е видял в момента. И още нещо. Групи обекти. Нашия мозък не може да работи добре с повече от 5-6 значими неща в едно изображение. Ако те са повече, стават разхвърлени, разпиляни и липсата на връзка между тях не позволява добре да се концентрираме и да разберем какво има. Вижте почти едни и същи фотографии на почти едно и също място, като разликата тук, че вече имаме осветление и ги групира. Това е принципа, между другото, на художествената гимнастика. Не случайно винаги играят еди колко си девойки. Не пускат 20 девойки или не пускат една, освен ако не играе индивидуално. Те са еди колко си. Нали? И това е така, за да може да ги следите, да са достатъчно много, за да правят пишност, но да не са толкова много, че да стане разпокъсана композицията и вече да не може да се съсредоточите върху това, което правят. Следващият елемент – необичайна гледна точка. Нашия мозък много се впечатлява, като види нещо, което не може да не е виждал, образно казано. Това примерно е най-обикновен лед върху малко мъх. Зимата се разхождате и минавате хиляди пъти покрай такова нещо. Никога не сте го гледали толкова близко през макрообектив. Затова прави интерес. Това нещо сети ли се някой какво е? Моля? Страшни сте. Вие с финанси се занимавате, не? Така. Връщаме се тук. Чакайте. Да, извинете. По погрешка. И стигаме до това. Аз сега говоря. Добре, а какво е изкуство все пак? Нали, отдеве започне с това, че фотографията може да е изкуство, а може и да не е. Имайте преди, че този въпрос съм си го задал не само аз, този въпрос си го задали всички големи философи през всички времена. Аз ще ви цитирам само няколко сентенции. Толстой, например, казва, че изкуството това е когато имате една ограда, ви пречи да погледнете какво има от другата страна и така се надигате и успеете малко да погледнете над оградата. Изкуството е когато някой можел да погледне така. Другата му дефиниция е, че изкуство имаме в една картина тогава, когато ако извадим един елемент от нея, тя престава да въздейства. Или ако добавиме какъвто и да елемент върху нея, тя отново престава да въздейства. Това е много прост метод, между другото, и може да го използвате винаги за оценка. Платон, разбира се, е казвал, че изкуството е дар от боговете. Може би една от най-сериозните дефиниции е дадена през средновековието, не помня Дикенс ли, не помня кой беше казал, и тя е, че изкуство имаме тогава, когато имаме компресия на същността. Аз обаче си доразвия тази мисъл, защото в днешно време вече сме прехвърли този момент, но първо да ви обясня какво имам предвид под компресия на същността. Един Вазари, свалянето от кръста. Това е емблематичен библейски сюжет, може да го видите навсякъде от кой ли не автор. Вижте обаче тук. Имаме много хора, имаме много планове, имаме планини, знаеме къде сме, виждаме полето отзад, виждаме Господ, виждаме хората, които са около него. Въобще страшно много неща. С напредъка обаче, един Рубенс какво прави? Маха ни средата. Що? Не е важно къде се развива. Важното е действието. Значи вече нямаме поле, нямаме планини, нямаме нищо, имаме някакво индиферентно дърво и напрегнатите мускули, емоцията, това, което се случва, е важното. Апотеоз обаче на технологията е Рембрандт. Рембрандт е, между другото, говорейки за изобразително изкуство, той е достигнал абсолютния връх. При него какво имаме? Имаме оставено само същината. Нищо друго. Ако
Сега съжалявам, тук не може да видите детайли, но ако се вгледате, голяма част от картината е абсолютно схематична, нахвърляна, с някакви... Въобще се едно я няма. Най-важното, това е компресията на същността, но това е и най-въздействащото. Нали? И като говорим за Рембрандт, няма нещо, с което по-добре мога да илюстрирам един път, по който върви един творец от неговите селфите. Едно време се си казвали автопортрет. Между другото, понеже там тия дет позират струват скъпо, те винаги стрували скъпо, много често са се рисували авторите, гледайки се в огледало. Айде сега, прегледайте развитието на Рембрандт като творец. Имайте предвид, че за разлика от селфитата, които всички си размятат днес, едно време даже е било проява на лош вкус да си показвате автопортрети. Така че когато някой рисува автопортрет, извинявам се, този човек го прави най-вече заради себе си и за да се упражнява. Тоест това, което виждате е много, много така личен изказ. Ето ви. Виждате ли докъде е стигнал Рембрандт? Значи ако... Съжалявам, тук не се вижда чак толкова добре, но ако можете, вижте оригинала. Ако случайно сте в края на работното време, може да поседнете и няма тълпа от хора около вас. Чувството е, че Рембрандт ще слезе и ще си поговорите. Виждате ли му очите? Он е насмешлив поглед, с който ни гледа се вика и Венци какви ги разправя. Ако живеех аз в това време, щях да съм фотограф. Сега разните изкуствоведи обаче, сега тук ще ви обяснат. Не, да не останете с впечатление, че не... Аз само с малка част от тях не се разбирам. Те веднага ще ви обяснат, ама той Рембрандт остарява и понеже е остарял и вече не е виждал добре и понеже не е виждал добре, така, той затова така почнал да рисува малко на ангро. Дрън, когато са му поръчали синдиката на такачите, обаче е това, я вижте как хубаво го нарисува. Ама идеално. Що? Защото това се е търсило. Поръчали са му комерциално, направил го е комерциално, я вижте, светнати са, детални, страхотна маса. Все едно съм ги снимал там Съюза на такачите, нали? Още една илюстрация. Вляво, комерциален портрет на Никлаус Рот, руски търговец на тютюн. Вдясно отново този портрет, който аз, автопортрет, който цитирах. Вижте сега вляво. Точно това, което се е търсило по това време. Перфектност, всички детайли, много се кефели на това. Искам да ви кажа, че това обаче не е реално. Защо? Защото никой човек не може да бъде разгледан по този начин, освен ако не е умрял. Защото ние, когато говориме с някой, когато ме гледате сега, аз правя мимики, движения, говоря, местя се и така нататък, и вие по-скоро усещате и виждате и чувствате, но в никакъв случай не може да ме разгледате така. И никой друг човек не може да разгледате. Затова тук той е махнал детайлите, които не са съществени. Най-същественото е това. Виждате ли? Леката светлинка в окото. Тя пресъздава настроението. Просто Рембрандт е успял до съвършенство да махне всичко излишно и да получи това, което е искал да покаже. Това нещо е изкуство. И това е разликата. Сега обаче, изпреварвайки, защото веднага скача някой и казва, ама какво ще каже за Пикасо? Сега ще кажа нещо и за него. Да, тази класация, която съм публикувал, тя е на Sunday Times и те направиха една класация най-скъпите художници за всички времена. Естествено, номер 1, Пабло Пикасо, затова и с него се захващам. Айде сега да му разгледаме автопортретите. Като права една оговорка, той накрая, смисъл автопортретите са самостранни, обаче, понеже междувременно там се запознал с разни балерини, знаете, женил се, там са едни руски балерини, това, развеждал се, искам да ви кажа, че като е трябвало да впечатли някоя балерина, знаете ли колко бързо се връщал към класическата живопис? Ама нямаме време да ви показвам. Така, гледаме сега неговите автопортрети и развитието му през времето. Добре. Така. И сега какво получихме? Нещо съвършено различно. Виж казват, смисъл някой сега почват воюващите, едни казват, това не е никакъв художник, другите казват, вие въобще нищо не разбирате от изкуство. Аз да ви кажа, изкуството винаги е било търсене на нещо различно.
Изкуството винаги е било начин да погледнете в бъдещето. Изкуството е нашата защита, единственият начин да се подготвиме за бъдещето. Никой от вас не знае сега какво ще... Даже не знаете какво ще стане на есен. Аз всъщност имам някакви догадки. Единственият начин да се подготвиме за бъдещето, това е да се опитваме да изследваме неизследваните неща. Единственият такъв начин е изкуството. Никога не пренебрегвайте. Изкуството е много важно нещо. Да, изкуството не е това, с което ще може да впечатлите една овца от стадото и да я накарате да си купи новите обувки. Аз говоря за неща, които за съжаление нямат ефект веднага. Но ние живееме дълго, някои от нас. И освен това искаме така и децата ни да живеят възможно по-дълго и възможно по-добре. Затова не забравяйте, че изкуството има значение. И аз ходя по такива форуми и говоря, защото се опитвам да привлека на моя страна всички, с които говоря и на всички, на които обяснявам, просто някак си да разберете, че не живееме в един момент сега. Много по-важно е да мислиме за бъдещето и да се опитваме да го изследваме и най-важното да се опитваме да го направим малко по-добро. До толкова, доколкото ни позволяват силите. Изкуството. Ще се върна на темата. А сега, при Рембрандт имаме компресия на същността. Апотеоз да изведеме най-същественото. При Пикасо имаме, колега, 10 какво значи? Добре, почвам бързо. При Пикасо имаме компресия на идеята. Той има идея. Сега дали ще наречете бизнес идея, арт идея, каквато щете идея. Въпросът е, че той компресира идеята. Вече не компресира никакви изображения, не търси нищо съществено, компресира идеята. Малевич е прекрасната илюстрация за компресиране на идея и на пътя, по който е преминал за компресирането. Виж, той почва да разпада фигурите, докато накрая стига до черния квадрат. Но не се самозаблуждавайте, черния квадрат не е апотеоз на сам по себе си, имало значение къде е поставен. Той е бил поставен на едно място, но това е твърде дълго културно отлагане и друг път ще говорим за него. Искам да ви кажа обаче, че този път е много критичен. Знаете ли, че тук мога да ви развия една двучасова теория, как виждате едни сини маси, които така противоречат на оранжевия център и си искал да вложа еди какво си и така нататък и мога да ви връзвам и да ви водя и така нататък. Дрън. Малко част от статива на жена ми, от това да си бърка буите, просто го штракнах така, за да покажам, че това е абсолютно случайна снимка. И няма нищо общо с никаква идея, с никаква компресия, с нищо. Още нещо. Типичен импресионизъм, нали? Всъщност това е една неуспешна моя фотография, която съм извадил на част, увеличил и съм я осветлил. Тоест, какво исках да ви кажа? Много лесно се злоупотребява с компресията на идеите. И много лесно някой застава пред вас и казва, аз съм страшен артист, ама вие не ме разбирате. Къде и как може да го оцеете? За всяка творба трябва да съществува някаква система, трябва да съществува някаква идея, трябва да съществува някакъв път и трябва да има някакъв труд. И това нещо трябва да ви носи нещо. Или дори да не го разбирате, да ви носи мисловен процес. Ако нищо от тези елементи няма, вие не ме разбирате. И правя веднага паралел. В Древен Египет може фараона да е бил всевластен, обаче преди да се направи една скулптура и една там погребална камера или какво щете, е минало през цялата тая система. Този, пак онзи, пак всеки си е влагал нещо и затова всичко е било толкова пипнато и рафинирано толкова хиляди години. Само, че ние сега живееме във времето на интернет, паралелните структури, някой като каже, вие не ме разбирате, вие му казвате, ти не си никакъв и той казва, много важно, аз отивам, хоствам се на Хаити, имаме едни страшни почитатели в Щатите, айде гледайте си работа. Тоест, тук вече започваме да се бориме за нашия си свят. Не за света като цяло, а за нашия си свят. И този наш свят да се опитваме да го уредиме така, че да имаме комуникация с другите светове. Тук вижте колко хора сме, толкова светове имаме. Ако обаче успеем да направим някакъв репер и ако успеем да направим някаква комуникация помежду си, за която изображенията са много важни, това би било прекрасно, защото дава устойчивост на нашето общество. Връщам се на това, защо някои общества са устойчиви, а други не. Защото някои общества имат много култура зад себе си, а други не. Друг голям проблем в днешно време, виждате горе, това е много стара статистика вече,
Голяма част от населението още тогава е живяло в градовете. Нали, спомняте си преди малко, когато ви казах, че живеем в изкуствени среди. Тези изкуствени среди също са много елементарни в сравнение с това, за което нашия мозък е подготвен. И какво се получава връщайки се на основната тема на конференцията днес? Какво се получава? Типичната маркетингова стратегия на типичната компания. Взимат разни хора мнение, взима се нещо. То понякога работи като за бомбонките M&M, обаче за повечето неща тази стратегия не работи. Хора, доверявайте се на професионалисти и се доверявайте на хора, чието идеи и чието възприемане на света пасва на вашата идеология и на вашата компания. И не се опитвайте да промените всичко, което този човек е направил. Не е нужно вие да харесвате един маркетингов продукт, за да може този продукт да върши работа там, където е нужно. Това постоянно го повтарям на моите клиенти и искам да ви кажа, че най-успешните ми клиенти са тези, които са го чули. За да не стане да не ви покажа никакви мои работи, ето една моя реклама на мода, една моя реклама на вина Едуардо Мироли. Между другото, откакто работя с Едуардо Мироли, са си дигнали 38% продажбите. И на Лактима Балкан. Видяли сте, правил съм реклами, все пак да покажа какво имам предвид. И нещо много важно, маймунски ефект, когато работиме реклами. Значи това е едно страхотно селфи, което между другото е изпълнено по всички канони на фотографията, само че историята му е, за който не знае, е следната. Този маймун успява да открадне камерата, да дръпне от един фотограф и случайно натиска копчето и си прави селфи, докато разглежда. Стана толкова популярна, защото тъй като е страхотна, се пусна по какви ли не сайтове и се заведаха маса дела между фотографа и Уикипедия, кой има авторските права. Върховният съд на щатите 3 пъти си сменя решението, маймуната има ли авторски права или няма. Нали? Защото ставаше дума вече за много пари, нали? Сещате. Както и де. Мисълта ми е, че тази маймуна успя да удостовери, че е вярна теорията на Шекспир, която гласи, че ако имаме безкрайно много маймуни, с безкрайно много пишещи машини, безкрайно много време, те рано или късно някой от тях ще напише което и да е произведение. Това е така. Само, че ако вие искате да сте успешни в маркетинга, никога не забравяйте, че нямате нито безкрайно много маймуни, нито безкрайно много време. И следващото, американския модел, който ще ви кажете вижте кой е по-успешен и който се харчи по-добре. Модиляни, това е снимка 6 месеца преди да почине. Починал е, защото е работил в неотоплявано ателие, починал от туберкулоза, накратко, починал от мизерия. По-миналата година това се продаде за малко под 1 милиард евро. Само, че по него време не е имал пари да си купи дърва. Така че оценката, той взима много пари, значи е страшен, да знаете, не се връзвайте. И понеже там ми показват едни цифри голями, много искам да обърна внимание накрая, че много е така безотговорно към вашето бъдеще това просто да си кликате в социалните мрежи. Така, харесва ми, не ми харесва. Бъдете по-взискателни към това, което правите вие в социалните мрежи. Когато нещо ви хареса, отбележете го. Когато нещо не ви харесва, ако не можете да му кажете, че не е хубаво, поне си премълчете. Но много често се получава така, че възнаграждавате приятелите си защото са ви приятели, а не защото са направили нещо, докато някой, който е направил нещо, понякога вашия клик ще му донесе повече, отколкото нещо друго. Не го забравяйте, отбележете го. Имайте предвид, това е психология. Когато нещо ви хареса, много често неглижирате. Много хубаво. Хубаво, дайте и на автора да знае. Това вляво са ми са авторите, това вдясно са ми спонсорите. Благодаря ви за вниманието. Колега, даже предварително. Приятен ден. Не забравяйте въпроси, каквито имате, ще отговоря на тях. Това са ми координатите. Може да го сканирате. Благодарим на Венци. Страхотна презентация. Вярвам, че сте обогатили много познанията си за фотографията, а и не само за визуалното изкуство като цяло. Аз си записах един цитат от него. Изкуството е търсенето на нещо различно. Сега е време да се отправим за обедна почивка. Имаме 50 минути до 1 час. Ще ви помоля да бъдем точни, както към момента всички са точни. Между другото, поздравления към всички лектори и към вас,
че спазваме графика на конференцията и се движим във време, което за конференции е доста нетипично. Ще се видим точно след 1 час в 1:40. Благодаря ви.